Христос, моля! Прасета! Здравей, аз съм Ред. Добре дошли на острова на птиците. Естествено, аз все още съм герой. А войната с Ленард и прасетата... Сега ще щипе, малко! Все още не е приключила. Глупави птици! Явно птиците и прасетата ще са врагове за винаги. Здрасти! Той док Смир! Ред, знам, че имахме недоразумения, но открихме, че има и трети остров. Активирай оръжието! Те искат да унищожат всички! А сега най-страшното. Този път ще се наложи да работим заедно. Майтапиш ли се? Тази година. Вие бяхте подбрани, защото сте най-добрите. От наличните. Трябва да сме готови за всичко. Точно това искаше да каже асистентът ми. Асистент? Ти си асистент! Чакай, не. Ясно. Няма план. Враговете. Екип Бекон! Как? Сериозно? Ще станат съюзници. Добре, момчета, да действаме. Това ли е елитният екип, за който работих денонощно? Защо ли не съм шокиран? Angry Birds филмът 2 от Александра Филмс.